Интер спечели срещу Калери с любимия на Антонио Конте резултат 1-0 и само чудо може да го лиши от титлата. Неразурите отправиха цели 18 удара, от които 8 точни, но великолепния в този матч вратар на сардинци Гилермо Викарио без основна заслуга нулевото равенство да се запаси до заключителните минути. Викарио отчая с намесите си Сенси, Ериксен и Лукако, веднъж играта му помогна след корнер и удар на Дефрай с глава. Четвърт час преди края обаче крепостта на Калери най-накрая се пропука. Лукако изведе добре Хакими отдясно, той проби до аут линията и намери на празна врата Дармян, който от 2 метра нямаше как да сбърка. До края Интер удържа победата и запази аванса с 13 точки пред градския съперник Милан при 8 оставащи кръга до края на серия А.